Това, което разговаряхме, е, че когато се говори за ефективно управление, той не може просто да се каже не едно заглавие ефективно управление, ни пари да отидат в тази посока. Това, което обсъдихме, че трябва внимателно да видим какво означава ефективно управление, защото тези средства са за реални реформи. Примерно в Министерски съвет, където имам директно аз контрол, за да имаме ефективно управление, ние направихме изцяло нов преглед как тази администрация е структурирана и реално намаляването на бройките ще бъде заедно свързани с повишаване на част от възнагражденията. Така че този тип подход, където ефективното управление върви с реално ефективно преструктуриране на администрациите, всъщност този бюджет е оставен за това. Така че това, което аз препоръчах, е, че още в днешния ден и утрешния ден да имат директен разговор с министъра на финансите, за да се обсъди тези аспекти и на 28-ми да продължим цялостния диалог,